Здрасти хора, това е Анц България и това ми е първото видео. Казвам първото, защото този акаунт, всичко това, тези видеа, които ще правим, ще са от много хора. Защото има един сайт, нарича Ant.day. Влезте в него, аз ще сложа и линк отдолу. Той е единствения български сайт за мравки. Там може да прочетете почти всичко за тях, за видовете в България. Има и форум. Така ли? В Ants България участват хора от форума на Ant.day. Те ще постват видео на техните дневници, на клоните им, на всичките мравки, как се развиват и такива неща. Лично аз също ще правя видеа. Като виждате, имам снимка на любимия вид Месър Трактор. Тук само другия ми профил. И ето от къде сайта. Това е само форма. И значи ясен. Сега ще ви покажа. Значи отивате в Google, най-лесно. И пишете Ant.day и виза ето този линк. И влизате вътре и ето ви го сайта. Значи тук, ако искате да запознаете с ясен смисъл как изглежда, че отивате на медийни изяви, тук има вестниците. Не лагана. Ето е, защото рекордвам. И тук има видео. Това е от януари, мисля. Да, от януари. По нова телевизия. Тук имаш още едно. Пък тук има две видеа. Пати е бил млад. За да го видите като млад. Тук ето на 20 години. За да познаете малко. Тук има обща информация. Видовете мравки. Моника Рубра, Мемориал, Кампонотус. Всички има така. Значи всичко в България, което го има, които са в България мравките, видовете, са тук. Обаче има за някои видео малко информация. И тези видео, които имат малко информация, ще видите само в черно, а няма да имат тъй червено, за да може да видите информацията. Например, за Моника Рубра, ето снимки има, разпространение в Европа, има информация за Месър. Но, ако кликнете на Месър цени, няма сега нищо. Барбарос. Значи Барбарос имаше хора, които не вярваха, че има, обаче са каза, че има. Но Месър Барбарос са много яки също. Долу да намерите. Месър Трактор са най-разпространените, са пак много интересни, Атанасови. Тетрамориум, аз знам за тях, че те най-бързо се развиват. Да, Формика. Зато има, ако искате да колекционирате, така има информация как да го направите, за отглеждането и ако искате да се занимаете с мравки, прочитате абсолютно всичко. Абсолютно. Общо за мравки, нова колония, абсолютно всичко. След като го прочетете, влизате във форума и изправите регистрация. И оттам нататък вече прочитате правилата на форума и почвате да разказвате, да питате. Няма да питате неща, които го пише тук, защото то го пише, а вие питате за него пак. Елате, проверете, прочетете си го пак, там ще се припомните и решението е готово. Всичко е решено. Аз България, ето. Ето го пробвам. Има два абонамента, това са от форма.
хората влизат, постват си видео, ако са чуели за IGN или пък тя машинима, те правят нещо като нас. Ако някой от вас, някой от хората, които ни гледат, иска да ни дадат видео за мравките своите или навънка в природата, да ни пратят видеото на имейл ss ants България, извинете много, ants България @abv.bg, това ще го има долу в дескрипцията, в описанието, и ние ще го постнем, аз поне ще се опитам, и това е от мене за сега. Дано да е интересно за вас, българите, защото това е много странно нещо. Хората мислят за луди, ако го чуят и че отглежда и мравки, което седно да отглеждаш скорпион, тарантула и някаква друга животинка. Не можеш да ги пипниш, обаче работата при мравките е да ги наблюдаваш как се развиват. Просто като се захванеш, много интересно. Това беше за сега. Дано да ни гледате, да харесате какво правим и чао!